Добър ден на всички! От началото на видеото искам да предупредя, че някои неща, някои думи, мога да използвам думи, които не са за малки деца. Слагам червена точка, да не ми се сърди никой вече, защото ми писва с най-различни случки в България, които репресират, притискат обикновения човек, нормалния човек в България. Като случая с семейството на Байрибан, семейство Илиеви, чумавите овце от Велинград, които вече раждат за втори път. Искам да кажа на докторчето днеска, Делев ли, Белев ли, какъв е, не го знам, не искаме да го познавам. И на другия господин там, Симон ли, кмет ли е на Велинград, какъв е, от бабаха ли е, не знам, който през цялото време се опитваше по един или друг начин да настрои една част от присъстващите в залата срещу семейство Илиеви, защото имаше други животновъди, които страдат по един или друг начин заради случката на Байрибан. Не могат да придвижват животни, нали, има забрана и така нататък. Искам да кажа на доктора и на другия, не го знам какъв е, кмет ли е, какъв е. Вие сте хора, които... вие сте безкруполни хора с психически отклонения, разбирате ли? Година и нещо. Тези животни раждат за втори път. Да отговоря и на една жена, имаш там от публиката, защото съпругата на Димитър каза, тези животни могат ли да раждат, ако са болни от чума? И една жена там, може би купена публика, да, могат да раждат. И как могат да раждат, бе? Ще родят един път, може ли втора година да раждат от тая чума? Тя каква е? Ние сме за рекорд на Гинес. Чума по овцети вече второ раждане. Ние сме за рекорд на Гинес. Психопати такива. Психопати, хора в България решават такива служители държавни, решават съдбата на хората и това въобще не е на добре. Заслужават и сопа, заслужават и овчарска сопа по гърба. Докторчето там и другия господин, където държанието не им харесвало на Димитър, като се изразява, понеже човека вече не знае какво да направи и баща му е болен. И баща му е болен в момента. Ти се благодари, че човек като Димитър е там и повишава само тон. Тона не ви бил харесвал тона. Ако бях аз, с удоволствие бих те премазал направо. Ако държиш мен и семейството ми над една година и не само семейството, ами държиш и 2000 животни измъчени, затворени и така нататък. Абе хора, заслужават и кокалчетата ви да се чупят, заслужават и бой, наистина. Как може да решавате съдбата на хората, на животните и така нататък от вкъщи? Кой зачеркна грешното квадратче? Аз не знам, не съм присъствал. Като не си присъствал, в качеството си на какъв го играеш, ти там си лапнал микрофона? В качеството си на какъв? Защо ни разпоредихте проверка да има? Кой го е направил? Кой греши? И така нататък. На всички хора, които защитават семейството на Байрибан. Аз съм един от тях. Искам да кажа, дайте да съберем средства, пари. Да заколим 2 животни или 3, ако трябва, да вземем кръвта им и да ги пратим в лаборатория с постоянно видео, независима лаборатория, да видим тези животни дали са болни. Ако животните след година и нещо покажат отрицателна проба, тези животни, закланите и пратени за проба, да ги занесем пред домовете на докторчето, което не знам, аз не съм присъствал. Питат го, защо не дойдете да избиете стадото? Ама вие на възпрепятствате. Кога? На другия господин там с микрофона. Тези животни след пробата, след резултата, да ги сложим пред тяхните врати, пред семействата им. Вие вече толкова сте нагли. Сега се сетихте, ще ли да питат защо са били спрени субсидиите след година и нещо. Защо са били спрени субсидиите на семейството на Байрибан? Сега се сетихте да питате фонд земеделие
Министерство на земеделието и на майка му оная работа. Ви сте психопати, бе. Абе, ви направо сте, не знам. Просто пълно безобразие. Пълно безобразие. Помислете си, хора. Не агитирам никого. Помислете си, на следващите избори трябва ли да излезете да гласувате или да седите вкъщи да си бъркате в носа, да си пиете ракия и така нататък. Трябва ли да излезете да гласувате, за кого трябва да гласувате и ако някога си има отново някакъв проблем от определена партия, от определени политици, от определена институция, трябва ли българина да мълчи и да търпи? До кога? До кога такива нагли докторчета ще седят там? Той не знаел, той там не присъствал, тук не присъствал, той не го знам. Там в качеството си на какъв държиш и ближиш микрофона? В качеството си на какъв? Другия господин до него там, Симон ли, Симеон ли също? Да. Питата, Димитър, кажи ми, болни ли са животните? Ама вие сте в вакуум. Да, в документален вакуум. В вакуум на институции. В вакуум на администрация. Обърквах се вече чак. Направо не ми държете такъв тон, аз стоя. Абе, какъв тон, бе? Какъв тон? Ти си направо за так и да ни казвам какво. Търпим, мълчим. Те утре ще дойдат и ще кажат, аз съм многодетен, имам много деца, има и други хора, които имат тук. Ще дойдат по някакъв сигнал и те ще кажат, половината ти деца са болни, нямат право да излизат от вкъщи или вземаме ти половината деца и ги даваме в приемно семейство. Защото има много приемни семейства и трябва да им намерим деца, нали? И държавата да плаща на приемните родители. Да, и ти казваш, добре, щом казвате, че децата са ми болни, нали? Аз как съм, добре ли съм, болен ли съм и аз? Не, ти си добре, ама половината деца ще ги вземем. Да. Как някой, кажете ми, докторчето специално, и другия, който говори за вакуума, кажете ми как да се завърне някой човек, заделил пари, спечелил пари по някакъв начин от чужбина и който е израснал, фамилията му, нали, са гледали животни, били са земеделци и той си казва, аз ще се върна в България, ще купя 200-300 овце и лека по лека ще направя едно стадо, нали, 2-3 хиляди овце, нали, основен бизнес, да изхранвам мен, семейството ми и да създам примерно 10 работни места. След като се случват такива неща, как, кажете ми, кой ще се съгласи да го направи, да се завърне по селата, провинцията, да се възродят тези села наново, нали? Да няма административен вакуум, както казва господина Симон ли, Симеон ли, какъв е там. Кмет ли е, не знам какъв е, не ще и да проверявам. Не ме интересува, просто държанието му е нагло. Както и на доктора. Кой зачеркна квадратчето? Сега, кой искате да кажете, че не може да обърка човека? Как ще объркаш, бе? Все едно да объркаш кръвната група на някой преди операция. Нали, трябва да му приливат кръв и някой да обърка квадратчето и да напише вместо Б плюс, да напише там, примерно, А отрицателна или А положителна. Смисъл, ти психопат не си, къв си, бе? Нали по този начин объркваш съдбата на 2000 овце и на цялото семейство, бе? Аз не мога да разбера. Не знам. Такива хора са слаби нерви като мене. Аз не мога. Аз ако бях там на събранието, животните не са мои, ама щеш да има голям скандал. И гати му тъпите. Пак призовавам всички. Дайте да... Не знам какво е нужно, само кръв. Но няма значение, ако трябваше платим животните на семейство на Байрибан, няма какво да ги плащаме, те са съгласни 100%. Да направим една проба, бе, от кога не е правено проба? Ама наистина проба с доказателства, ако трябва нотариално заверена, адвокат да присъства и така нататък. Но въпреки и това да направим, те са нагли, те ще се опитат пак с полиция, с прокуратура, с нататък да наизкарат лъжци.
Но въпреки това, дайте да пробваме. И ако тази проба излезе отрицателна, на парчета ли, цели ли тия животни пред вратите на този доктор, на другия господин и така нататък. И най-вече на ония доктор, където е объркал квадратчето. Вашата наглост няма край. Вашата наглост няма край. Психопати такива. И психопат не е обида. Психопати са хора като вас, които имат раздвояване на личността, правят психопатски изказвания и нараняват хората всеки ден. Рецидивисти такива гадни. Нали? Да не вземем пък някой сега да ме осъди мене, че като напоследък ползвате властта, нали? Че имате влияние и почвате да съдите хората. Да не ме осъдите като Киро Брейка, ма ще ми вземете той на мене. Да. Аз като Киро Брейка нямам 60-100 хиляди лева в банката. Да. Ще ми вземете голия чорап. Психопати. Чао на всички. И си помислете. Такива хора веднага трябва директно атака срещу него.